На 23, 24 и 25 май Комплекс Национал устрои пищно и луксозно изпращане на абитуриентите от ПМГ, ТОХа, Строителния техникум, Спортното и 10-то училище. Тази година домакинът, господин Радостин Бозуков, направи нещо различно и уникално за своите гости. Абитуриентите преминаха по червен килим под звуците на приятна музика и аплодисментите на техните близки. За представянето на всеки един и за празничното настроение на гостите се погрижиха Ева и Звезди. Програмата беше открита от момичетата. По червения килим, по двойки, преминаваха развълнуваните абитуриенти. Не липсваха и тройки, разбира се, четворки и мъжки двойки. Изненадата на домакина беше много приятна за всички. Младите вървяха гордо и с усмивка по червения килим и изживяха своя момент на слава. Водещите ги обявяваха поименно и накараха всеки един да се почувства специален, като обсъдиха роклите, костюмите, грацията, стила и класата на завършващите. Силно впечатление на всички присъстващи направиха тоалетите и обувките, които бяха избрали абитуриентите. Феерия от цветове, стил, красота и изтънченост се изляха по червения килим. Сякаш за няколко нощи Холивуд се пренесе в Сливен. На добър час, скъпи абитуриенти!